Part 3 is there. Аз съм спияла излега, брата ми. Аз спана, се зарубих за малко да Така си легна и край, не мърна повече. Каква нога имаш? Абе, каква е ногата? Виж тук дека ме издон, ще се удрих. Каква нога? Нога. Не може да биде ръка или глава. Нога. So guys, something gross the fuck out of me. Because I'm remembering something gross and no. It's not Rasmus. Oh. I'm sorry guys. Bye bitches. This was the final. Bye. Bye bitches. But Scooby-Doo! Ren scare. Ядеш? Яде нещо, ма загрузи нещо. Що те за? Нещо запомних от тебе, нещо грозно и така. Да си яеш. Ела майка ти Пирто да путката. си го ядеш. Ела майка ти путката. Що е Разбра, то? баба Рого. Що е то грозно? Твоето лице. Твоите зъби са жълти. Ай, види да виж. А твоето лице, ако ти мислиш, че някой те направи на камуя. Ай, чао. Чао. Бай.